Добре дошли на нашия празник. Имаме премиера. Доживяхме и този момент най-накрая с децата. Много боледуваха, много отсъстваха, но най-накрая се стегнаха. Да, благодаря. И се събрахме и днес ще изиграем за вас пиесата "Микробчетата". Благодаря. Постановка и музика Гергана Анмахян. Благодаря. Сценография Василена Атанасова, ученичка в Национално училище на сценични изкуства Панчо Владигеров. Аплодисменти. И участват Александра Рангелова, Георги Георгиев. Това не е единствения мъж. Много това Домика Валева, Захария Павлова, Ирен Димова, тя е ветеран, Йоана Юрданова, Симона Маринова, и Стелияна Стоянова. Пожелавам ви приятно гледане. Ще помоля да си изключите мобилните телефони, да не снимате с камеца, а пък на моите колеги пожелавам успех! Заповядайте. Виждате ги толкова големи, защото ги гледате през какво? През лупа!
Копахме и дълбахме, намирам, че къщичките ни са вече големи и е време да си починем. О, добре! Направете! Трябва да ги увеличим още повече, за това на работа. Добре, на работа. Гледай ме следам! Капака Минка с коминче си направих. Измислих нещо по-умно. Много по-умно. Какво измисли пак? Мисля си, дали не мога да си направя къщичка тук, на това кучешко зъбче. Чакай малко. Тук горе ли? Няма да успееш. Много е твърдо. Напротив, аз съм майстор и ще се справя. Няма да се справиш. Няма да се справиш. Ще се справя. Нищо не разбирате, бедрета. Обяснете си само какво ви чака, ако се развърти у нас страшна четка. Не ме размивай, четката за зъбили. Антон, никога не си мие зъбите. Не бъдете толкова уверени. Добре, помните, че веднъж ще ги изми. Да, бе, преди 2 седмици. Преди 2 седмици, ама ги си ги изми. Изми ги, ама преди 2 седмици. Да, ама ги изми. Изми ги, ама преди 2 седмици. Преди 2 седмици, ама ги изми. Ама преди 2 седмици. Какво бе? Преди 2 седмици, ама ги изми. Бре, чина, изми ги. Ама преди 2 седмици ги изми. Дата на Антон е съвсем безопасна. Ден. Но защо дрън? Не разбрали, дръпчо. Какво бе, умнико? Не разбрахте ли, че сега най-важно и необходимо е да получаваме повече сладкиши? Уха! Всеки ден ще ядем толкова много сладки неща, че ще се издуем от прияждане. Направо ще се пръснем. Пеят и танцуват тук, зъбките на той, Той не може без бомбони и ни храни шоколад, сладки кифли с мармалад, торти, пасти с козулад. Повече за бола. Това се случи 2 дни по-късно. Жук и останалите човечета продължиха да се строят къщичките.
Кога да са не запомни! О! Чакай, аз да чукна. И аз! Много! Айде пак! О! А! И! А! А! Мамо! Мамо! Какво става? Какво се случи? Много ме болят зъбките! Антоне! Трябва да си щетка зъбките, Антоне! Ама ги изми! Кога ги изми? Ами... не помня! Добре, мамо, обещавам! Добре, мамо, обещавам! Става още по-страшно, братета! Да му извикаме, да не слуша майка си! Не слушай майка си, Антоне! Не слушай майка си, Антоне! Не слушай майка си, Антоне! Четката идва! Бягайте! Така! Помогнахте ли ми? Махайте! Стойте, не бягайте! Ще ни не ни докосвай! Къде изчезнаха? Къде изчезнаха? Няма къде да тя ги превъзна! Махай се! Космата вещице! Вещица ли? Сега ще видите вие! Къде изчезнаха? Нищо! Аз пак ще се върна! Ама че държи ли сте тази отвратителна четка? Задуших се от тази отвратителна мигизма. И как ти пие в очи тая ужасна паста за зъби? Дали пък летата четка се тегнала? Аз ще погледна, ама много внимателно. Какво има? Четката измила всичко между зъбките. Не ни оставила ничичко за ядене. Рухичка, ни една. Няма вече шоколад. Скоро ще умрем от глад. Четката е страшно зло. Тя донесе ни тегло. Неприятел, тя е лош. Ще се мъчим ден и нощ. Без бубони захар мед. Кифли, пасти, сладолед. Но щом Антон се изми зъбките, веднага му олекна. Но не всичко се оправи напълно, защото освен, че останаха дупките, а заедно с тях и болките. Тогава майката на Антон намери правилното решение да го заведе при зъболекаря.
Може да започвате. Да. Жарко. Да. Ама какво съм статка тук? Айде, Антони, мама, да сходим. Да. Джиджи, пак съм насмяна. Да. Момент! Нали че обясняваме нагло за 250 лева? Аз госпожата Бакова. Телефона. И ти обяснявам, да. Може ли по-тихо? И ти обяснявам, да, бе. Боля се там. Да. Да, и ти обяснявам, нали? Да. Това е. Да. Да. Антония, мама, ще си ходим. Да. Тръгнаха си. Чакай да си взема. Томам, да си взема нещо за ядене. Да си тъмката. Здравейте, аз съм госпожата Бакова и водя синът ми и щекате нас. Сестри, помогнете на пациента да влезе. Сядай! Сестри! Сядай! Отваряй си устата. Сестри! Отваряй си устата! Майко! Тук ще има много работа. Подготовка! Дистантиум! Тук компресора! Тук водно-парната лампа! Тук дай заболекарската машина! Включване! Кой се обади? Някакъв женски глас! И какво казвам? Казвам сега, Антони, отвори си устата! Откъде идва това бръмчене? Нещо голямо и лъскаво, то се върти и бръмчи. Това забавика като
микробчетата. И това съм аз, Антон. А ви, деца, ще позволите ли на тези злосторници да се настанят и във вашите зъбки? И тези побойници да развалят, и тези злосторници да развалят вашите зъбки. А какво трябва да направите, за да се предпазите от тях? Да си измиете зъбките. Или, както казва зъболекаря, сутрин, обед, вечер, четка с паста са наред. Слабичеца корала, сълза или зъбен прах, ние зъбките си здраво, търкаме здрав, търкаме здрав, търкаме без страх. Тъй наляво, раз, два, три, тъй налясно, раз, два, търкаме здрав, търкаме здрав, търкаме без страх. Тъй наляво, раз, два, три, тъй налясно, раз, два, търкаме здрав, търкаме здрав, търкаме без страх. Деца, а вие миете ли си зъбките редовно? Искате ли да ги измием отново? Да. Хайде с нас, пейте и танцувайте. Може и бъдещето да се включим. Слабичеца корала, сълза или зъбен прах, ние зъбките си здраво, търкаме здрав, търкаме без страх. Тъй наляво, раз, два, три, тъй налясно, раз, два, търкаме здрав, търкаме здрав, търкаме без страх. Тъй наляво, раз, два, три, тъй налясно, раз, два, търкаме здрав, търкаме здрав, търкаме без страх. Аплодисменти на нашите малки актьори, кукловоди. Много съм доволна. Ще ви разписвам музиката, техниката е далеч от моите възприятия. Това е познание малко. И затова благодаря ви още веднъж. Справяте се много добре, много съм доволна от вас и получавате всеки по една малка награда за спомен. Това е плакат за микробчетата. Аплодисменти за Ирен. Аплодисменти за Алекс, който най-малко репетира, много добре се справи. Аплодисменти за нашия единствен мъж Гого! Аплодисменти за Симона на колко си години? На 13. Майко, 13 години. Йони, аплодисменти за Йони. Аплодисменти за Стели. Аплодисменти за Захария. Аплодисменти за Тоника. Тя е нашия сценограф, нарисувани ето тези прекрасни декори. Аплодисменти за нея. Кирил и Методий 1985 година. Благодарим ви, заповядайте на следващите наши премиери. Довиждане и нови срещи! Го-го!